Лично ние колко души искате да видите на стадиона, щастлив на всеки мач, не на един мач. Не мисля, че ние като общност имаме доста фенове и... Ко? Не. Не мисля, че ние като общност имаме доста фенове и... Ко? Не. Не мисля, че ние като общност имаме доста фенове и... Език, език. Език, език. Черно-бяло знаме ще се бей.